Летен детокс еликсир с сок от диня за младост и здраве. Пригответе си това вълшебство за по-малко от минута. Ето и рецептата. В блендер добавяме 1/4 диня, около 6-7 капки върбинка, половин лимон, 1 стрък мента, около 1 чайна чаша кокосова вода, след което блендираме около 30-40 секунди, докато получим течна и гладка смес, която, разбира се, ще прецедим в удобен съд. В моя случай това е буркан. Ето виждате това вкусно вълшебство, освен че наистина невероятно вкусна и освежаваща, тази напитка е и супер полезна. Динята е богата на антиоксиданти, витамин B6, витамин С, спомага за извеждане на свободните радикали от тялото, стимулира имунната система, подхранва кожата и предотвратява появата на пръчки. Последвайте ме за още вкусни и полезни рецепти.